селско ядене, старо селско ядене. Чушките се изпичат, пелят се, вържи се олио, брашно, слага се прясно мляко, сол и чушките да поврат. И чушките не се режат, да се късат на ивици. Тук няма ли месо? Сега ще кажем, не, тази манджа няма. Добре. И една модернизирана градинарска ни от пилешко, обаче модернизирана с киноа. Пилешко месо, завършено с макрано, с царина, морков, пипер, чубричка и кино. Най-нова трябва на манджа, за да бъдем в крак с времето. Звучи много простичко, обаче сигурно имате някаква тайна, която Да. не споделяте. Ами аз може и да имам, а да не знам, че е тайна. Аз всичко, което знам, го разказвам. Тайната, въобще е тайна, е маринованата на месото. Хората не знаят, че месото трябва да се посили, да преди малко мъжно. Месото да се маринова с пилешката воля. В Сърбия и в много страни има пилешка и патешка воля. Тя като се стопи, месото се солява и се полива с тази воля и да преспи една-две вечери. Става много като салатче, като мозък, като колбас, много меко. Това ми е тайна.